България, София, юни. Зачева се лятото. Пъстра като връзката балони, по булевард Александър Стамбулийски тече забързана човешка река от пристрастия, безразличие, апатия и надежди. А в прохладата на зала Средец понесли букети и усмивки се събират почитатели и приятели на едно древно, непознато и толкова българско изкуство – килимарството. Изящно и стилно подредена изложба на две поколения творци – Димитър и Мария Велеви, баща и дъщеря. Основа и вътък на един килим, който природата, без да си почива, десетилетия тече с мъдрост и вдъхновение, нишка по нишка, багра до багра, светлина в светлината, за да остане и грее като живо наследство в душите на младите български поколения. Ухая на живи цветя и обич. Вглеждам се в нарисуваните с огромно търпение, прецизност и изящество проекти за килими на майстор Димитър Велев. Какъв усет за хармония и мярка! Нали седничка багра не може да оживее и грейне губерът под пръстите на килимаря? Стотици нюанси на влюбени един в друг цветове трябва да се прелеят, за да изразят глъбината на мисълта и емоцията на Твореца, за да докоснат душите ни неговите послания. Хиляди детайли, багри и форми, гребнати с любов от непресъхващия извор на традицията, са разцъфтели в тези неизтъкани килими като магическо заклинание за вярност към родовата и историческа памет на нашата, древната и непознатата, друга и истинска България. Оная България, която носим като жилов корен в сърцето си. Корен, без чиято сила няма да се обсипва с цветове и натежава от плод българското дърво на живота. Всички са очаровани, мнозина изненадани, защото тук и сега стават видими духовните нишки на онаследения талант. С обич, постоянство и отдаденост, от лечебното биле на изкуството, стрък по стрък да се вие чудна енюва китка, дето ще изцери душите ни и опази порива им да търсят път към съвършенството на Твореца. Изкуството. Божествената тайна. Вселената, която ни обгръща. Неопознатата до днес безкрайност. Спирален път към съвършенна същност. А дарбата е Божий дух в пространството. Безсмъртна и грядуща светлина, обречена в вековечно странстване да носи благослов за чудеса, да бъде истина и безгранична обич, възторжена и мъдро търпелива, да срива с ярост тленните окови на грях и суета, и горделивост с достоинство през жарава и страдания да следва мисията своя с вяра и в слънчева палитра от сияния да свети в мрака и да не изгаря. Какви неведоми сили определят спецификата на творческия процес? Има ли граници и универсално обяснение въображението? Как вътрешният поглед на художника избира детайлите?
намира точната линия и форма, облича ги в цвят, преобръща и трансформира видимото, за да грейне на платното поредното изненадващо откритие за истинската същност на света, в чието паралелни измерения живеем, заключени в собственото си аз или споделяйки